Дали е Великден, Нова година, Коледа, Ден на писмеността или Освобождението, все важни християнски или големи национални празници, които за 90% от хората са неработни дни, дни за семейството, отдих и почивка, но не и за някои професии, които винаги имат дежурен служител на работа. Кои са професиите, които никога не почиват, провериха нашите кореспонденти от Бургас. Да видим видеото на Елена Танева. Христина е медицинска сестра, на работа е и днес. Често смените и са точно тогава, когато другите почиват. А по празниците дежурствата в спешна помощ са още по-натоварени заради повечето инциденти. Още преди 33 години е избрала професията си на медицинска сестра, а в случая служител на спешна медицинска помощ. Медиците са хората, които работят 24 часа, 7 дни в седмицата. За тях няма делник, няма празник. Ние сме се оставили семействата, оставили сме се най-близките, за да може да сме тук с пациентите и да им помагаме. Христина не съжалява за избора си на професия и споделя, че ако върне времето назад, пак би избрала тази длъжност. Не е броила спасените животи и случаи, в които е участвала, но споделя, че равносметката носи удовлетворение. Стотици. Всъщност не съм ги спасяла, аз участвала съм в спасението, но с стотици може би са и хиляди. И е много хубаво, когато навидат по улиците и напознаят, когато ни благодарят, когато се гушнат в нас, децата специално, удавниците, когато се спасят и после дойдат при нас. Хубаво е и се заслужава. Наред с медиците на работа са шофьорите на линейки, дежурните фармацевти и служителите в бензиностанциите. Винаги на линия са и служителите на спешния телефон, които обичайно ще приемат обаждания на десетки хора през почивните дни. Служителите на МВР и в частност пожарникарите сме винаги на разположение, когато има нужда обществото. По време на празниците полицаите и пожарникарите не само не почиват, но и са по-натоварени заради струпването на повече хора по площади, храмове, заведения. По всяко едно време на денонощието ние сме на линия на дежурство. Времето за реагиране на състава от получаване на съобщението е в рамките на една минута. Тоест, когато ние получим съобщението за пожар, произшествие, без значение в коя част на града, ние имаме една минута време на разположение, автомобилът вече да е потеглил към място на произшествието. Пожарите са като процент най-много от тези произшествия, които ни се случват. За котка на дърво някой път ни се обаждат, куче в шахта. В част от сигналите, наистина ние нямаме възможност за някои неща, но винаги ще се опитаме да направим каквото можем. И нещо любопитно, реставрирана снимка от 20-те години на миналия век се пази в Държавния архив и разказва за бургаска хлебарница, която не е спирала своята работа ни за ден десетилетия наред. Нашия народ казва, няма нещо по-голямо от хляба и хлебарите, производството на хляб, пък ние се славим все пак с добра консумация на хляб, един процес, който никога не спира. Днес типичната хлебарница от миналото е превърната в големи хранителни вериги и молове, които нямат почивен ден. Макар и в намален състав през почивните дни, винаги работят таксиметровите шофьори, дежурните екипи на електроразпределението, Топлофикация и рафинерията. На работа са и сервитьорите, които ще се грижат за почиващите по празниците посетители в ресторанти и кафенета. Съвсем не на последно място са и тези, които ще направят новините възможни за зрителите дори в почивните дни. Журналистите. За твой ден, Елена Танева.